Ето ни отново в дискурсия. Аз съм Ивайло Цветков. Днес мой гост е Кристиан Анадолиев. Добре дошъл. Мерси. Сега, понеже да издадем тази тайна, така да се каже. Тя не е никаква тайна, но имам предвид, че споделяме едни същи десни, консервативни, да ги наречем най-общо ценности. И разбира се, това някакси се превръща в естественото поле за нашия разговор. Можеш ли накратко да обясниш какво означава икономически консерватизъм или пазарен консерватизъм? Защото пък трябва да се... Имам и такава идея, че трябва да се... Има и някакъв просветителски момент. Имам предвид за хора, които не разбират толкова от тия термини, а те са важни. Ами тук е момента да кажем, че консерватизма като цяло той не е идеология, както е примерно да кажем комунизма или до известна степен либерализма. То е едно философско течение и няма някаква твърда линия, няма някакви конкретни идеи, няма отговор на всичко. То е по-скоро някакъв път, който ти вървиш и търсиш някакви решения. А до голяма степен икономически така се е базирал в последните, може би, два века и половина, че консерватизма защитава ценности, които са базирани на личната свобода, на предприемачеството, на инициативността, по-малка роля на държавата до известна степен. Има течения, разбира се, които предпочитат да има по-голяма намеса на държавата, особено на континентална Европа, са изключително популярни и такъв тип консерватизъм. Мисля, че той, въпреки че се казва консерватизъм, е нещо, което търпи развитие. Това е важно според мен да се каже, защото ако не може да кажем просто така, частната собственост е Бог, възможно е да има на моменти гъвкави решения икономически, според мен. Абсолютно. Включително с намеса на държавата. Включително и с намеса на държавата. Разбира се, аз смятам, че консерватизма до голяма степен е... Той намира прагматични решения на някакъв вид проблеми. Принципът, разбира се, това да го намира, да кажем, индивидите сами за себе си, под формата на така наречения свободен пазар. Но понякога се изисква и намесата на държавата. Има отрасли, които просто свободния пазар не може да даде отговор на тях. На сектори и въобще на, можем да ги наречем, сфери от нашия обществен живот. Една от тях е примерно за мен сигурността. Там пазарните механизми не биха могли да намерят най-точните решения, каквито примерно може да предложи една държава. Дори и Макс Вебер казва, че държавата това е единственият носител на насилствената санкция. Точно така. Това е, което прави държавата различно от индивида, е, че тя има монопол върху насилието. Да. Добре, да ги пренесем това, което казваш по някакъв начин към сегашната ситуация. За какво имам предвид, че очевидно всички говорят, разбира се, за предстояща криза в икономиката. Какво и доколко трябва да се меси държавата, понеже стана въпрос за това, че винаги се появяват в моменти на криза такива етатистки уклони, да ги наречем. Принципът е държавата да не се намесва. Изключението е... Че сега сме в извънредна... Да, изключението е държавата да се намеси, когато няма абсолютно никакво друго решение на проблема. Много е важно да поставим и някакви обективни правила в обществените взаимоотношения между хората. Ето сега, особено в България, много се чуват такива леви популистки идеи, в които да помогнем на всички, да помогнем безвъзмезно. Да преразпределим и така нататък, което не е правилният подход. Това трябва да се акцентира, това не е правилният подход, това не е дългосрочно решение, това няма да помогне на българската икономика. Краткосрочно може да спаси от една криза, да кажем, известен брой от участниците, които са в икономическия живот, но в дългосрочен план всички са обречени с такъв вид политика. А какъв е отговор? Очевидния, малки и средния бизнес и поощряване на бизнес средата чрез най-различни мерки? Или?
Ако трябва да говорим конкретно за България, е много важно да отделим два типа бизнеси, които така говориме в контекста на короната. И на коронавируса, и на пандемията, и на последвалата икономическа криза. Това е или бизнеси, които бяха... предстояща. Да, ами тя вече започна, според мен. Бизнеси, които зависят от административно от държавата, това бяха бизнеси, които бяха затворени чрез решения на държавата, като ресторанти, развлекателния бизнес, туризма, но трябва да отбележим, че голяма част от икономиката на България, дори за разлика от държавите на Запад, остана отворена. Тя работеше, тя функционираше и това, че търпи загуби днес, е не толкова вина на държавата и на правителството, а е до голяма степен и вина на, може би, на самите обстоятелства. Тя кризата, когато се появи, всички страдаме. Да, да, има и обективни причини, разбира се. Въпросът е, можеш ли да назовеш конкретни икономически мерки, които според тебе би трябвало да се вземат? Имам предвид от страна на правителството основно. От страна на правителството в този момент е много важно тези неща, които в последните 10 години бяха така принципи, като фискалната стабилност, като поддържането на нисък дълг, поддържането на ниски или въобще липсващи дефицити в бюджета, да бъдат оползотворени сега. Не казвам, че трябва със сигурност да се дърпа кредити масово и да се раздават пари на калпак, но хубаво е, че ние имаме този буфер. Всъщност ние благодарение на тези 10 години, в които даже са повече от 10, може би последните 20 години от Виденовата зима водим една доста целенасочена и дисциплинирана политика по фискалните въпроси, които сега могат да ни помогнат да прескочим този трап от корона кризата много по-лесно. Конкретни политики, ами те са, както всеки десен човек, може би в България и по света, би предложил задължително е намаляването на административната тежест, задължително е да не се облагат с нови данъци, особено в такова състояние, когато фирмите имат по-нисък оборот. Да не се пипа плоския данък от човека. Това е абсурд, според мен, в момента. Това е една от най-абсурдните тези, която чух напоследък. Въобще, че трябва да минем на прогресивен данък. Да, че трябва да минем на прогресивен данък. Не е правилният модел определено и по принцип и сега. Да. Това са основните така политически решения, които са важни и разбира се, за мен държавата трябва да се намеси там, където тя административно спря бизнесите да работят. Туризъм, ресторантьорство, нощни заведения, там държавата трябва да помогне, ако трябва дори финансово, ако трябва с гаранции, примерно към, банкови заеми, които те да изтеглят кредити. Ако трябва дори с директна финансова помощ или с отпускане на директни кредити. Това работи ли с 60-40? Ако питаш Горанов, той сега ще ни засече, ако гледа от някъде и би казал, ама той има 60-40 мерки и тя според него е достатъчно. И да, и не бих казал аз. Мярката 60-40 определено помага на бизнеса, но може би не можа да достигне до абсолютно всички хора, които беше целена и към всички бизнеси. В отраслите, за които говориш. Отраслите, да. Това е генерална, абстрактна мярка, която просто понякога не може да хване нюансите на един сектор, примерно. Има много сектори, където примерно заплащането е ниско, няма да се лъжим, има сива икономика в България. Да. Това са хора, които няма как да им бъде помогнато. Той ред на мисли, както се гласи клишето. А трябва ли да има икономически съвет? Защото, смисъл, има ли потенциал в момента за справяне с ситуацията, с наличните хора и ресурси, или е хубаво да се създаде нещо като икономически съвет, който да е в, не само да, така, да е в центъра на тази спасителна икономическа политика? Аз съм привърженик на такива неща.
Всякакви консултативни органи, които не взимат директно решението, но подпомагат чисто идейно приемането на и развитието на едни процеси, особено в ситуация на криза, определено могат да бъдат от полза. Аз мятам, че има много оригинални идеи, които просто не могат да бъдат чути в момента и примерно един такъв икономически съвет може да им даде гласност. Много е важно да има дебат, да има така предлагане и на альтернативни мнения, защото това ще помогне да достигнем до истината и да намерим добрите и правилните решения. Приключихме ли, не само ние, доколкото при нас го е имало, и въобще по принцип питам, приключихме ли с лесефер подход? Ами аз мисля, че лесефер подходът е приключил може би някъде след Втората световна война. В чистия си вид, да, мисълта ми в неолибералния си вид. В неолибералния си вид, ами аз бих казал по-скоро не. Разбира се, ще има модификация, ще има промени, ще има така, може би един вид еволюция, но просто този подход на свободна търговия на световен мащаб, на дерегулация и на ниски данъци, и на ниски административни тежести на национален мащаб е правилният подход за развитието на едно общество. Разбира се, има много нюанси. Аз също съм привърженик на някои от така наречените социални мерки. Подпомагащи мерки, да. Как... Да, да, има отрасли, в които така е, може би, един малко по-социален подход не е зле. Аз, примерно, съм привърженик на такъв подход в здравеопазването. Тоест да се подаде ръка, колко да не бъдем, как да кажа, през цялото, изцяло дясно консервативни, да се подаде ръка, границата да се сложи там, където са бедни, т.е. болните, неможещите, тези, които са в беда, в крайна сметка. На тях така би трябвало да се така подаде. Е, между другото има едно много хубаво изказване за френския консерватизъм, то е ноблес облиш. Тоест, когато имаш възможност, ти си задължен да помагаш на другите. Точно така. И това е много правилен подход е и има сектори, в които не е лошо да имаш такъв вид политика. Особено там, където е свързано с защитата на човешкия живот, с защитата на човешкото достоинство, примерно, и така нататък. Добре, вярваш ли в... Това не си спомням кой го е казал. Няма да съм аз, очевидно, не съм първия, но че свободните пазари водят до свободни хора. То е принцип. Да, по-скоро да, бих казал. Определено е така. Не говоря за сегашния контекст, защото пък нали, двете концепции, свободен пазар тире свободни хора, обаче и регулаторни икономически мерки от страна на държавата. Тоест, двете идеи са в известно противостояние. Затова питам ти как го виждаш това нещо, да кажем, в близките 6 месеца и конкретно за България. Аз съм привърженик на една специфична теза, точно когато говорим за регулаторните рамки, че те са необходими, но могат да бъдат направени така, че да поощряват икономическата свобода и свободния пазар. Това се случва на два етапа. На първи етап е важно участието на неправителствения сектор, на бизнеса в самото така самия процес на нормотворчество на този вид регулаторни рамки. И на втори етап е важно съдържанието им, разбира се. Да. Ето, примерно, да кажем, правото на конкуренцията е един вид регулация, която насърчава свободния пазар, свободната конкуренция, честните правила, изравнява там, където може би имаш, така да кажем, неморално предимство, да, като по-голям участник играч на пазара, да, оликопол, монопол и така нататък.
Така че аз не мисля, че то е някакъв вид противопоставяне между двете. Има такъв вариант, в който можеш да тръгнеш по такъв път, в който регулациите да бъдат да поощряват свободната инициатива и свободния пазар. Тоест да завършим с това, на мен ми е много любимо. Тоест за тези, които са в беда, риба, за тези, които могат да работят и да допринасят за икономиката, въдица. Съгласен ли? Да, бих се съгласил. Добре, много ти благодаря за този разговор. За мен беше удоволствие. Вие бяхте, разбира се, с дискурси. Аз съм Ивайло Цветков. Ще се видим пак.